Какви са причините за вчерашната катастрофа? Причините са две. Един идиот и липсата на контрол. Такава е причината за всяко идиотско ПТП като вчерашното. Такава е причината за ПТП-то с Семерджиев, такава е причината за ПТП-то с Милен Цветков, такава е причината и за ония идиот на околовръстното, който не само, че не контролираха, а дори полицията ескортираше. Това са основните две причини за тези идиотски ПТП-та. За другите ПТП-та, които се случват, мога да говоря с дни, но за вчерашното ПТП няма друга причина. Единственото, което мога да споделя е, че съм адски щастлива и адски удовлетворена от себе си, защото само и единствено благодарение на мен успях да прекарам квалифициращото обстоятелство преминаване на червен светофар и в настоящата ситуация този идиот няма да може да се отърве от затвора. Този идиот ще бъде съден по член 343, алинея 3 с новото квалифициращо обстоятелство преминаване на червен сигнал на светофарната уредба. Този идиот го грози лишаване от свобода от 5 до 15 години, което долната граница, след завишаването на долната граница от 5 години, означава, че той няма вариант да се отърве с условна присъда. Щастлива съм, удовлетворена съм и такива неща ме карат да продължавам да се боря напред.